Здравейте, приятели на Мини Футбол, аз съм Николай Хаджиев, вие сте с правенето за Мини Футбол МФЛ Старс. По-интересното през последните дни света на Мини Футбол е, че Футбол 8 ще стартира от регион Северозапад, а домакин на първото състезание по Футбол 8 ще бъде град Мездра. При среща на ръководството на Мини Футболна лига, игроначалника на град Мездра, господин Съпков, се реши 17 март да бъде начало на Футбол 8 в България. Днес наш гост ще бъде една от най-колоритните личности в Първа лига, един от най-големите критици на организаторите и един от безспорно най-добрите вратари в първенството до момента. Организатора на Любимец 13, Галин Милков. Добър ден, господин Милков. Здравейте. Благодарим първо, че приехте нашата покана, за да може публично така изразите отношението си от Фейсбук. Съвсем в кръга на шегата. Не, като цяло, моята критика винаги е била градивна, за да може да се подобряват нещата в мини-футбола. Господин Милков, за да започнем нашия разговор, аз искам да попитам първо, как взехте решението да правите от професионален футболист към мини-футбол и други формати? Знаем, че не само в футбол 6 участвали. Да, решението го взимах много лесно, след като установих, че не мога да стана много добър вратар в професионалния футбол. Нивото ми е, може би, средно, да кажем, BVA група. Реших, че няма смисъл повече да занимавам с професионален футбол. Следващата крачка беше футбол с приятели. И в форматите, които бяха тогава, които се играеха в града, беше футбол 7 или 8, футбол 5. Не беше така. В зала Владислав, да. Там на легендарното първенство на Бисер Маринчев, го споменем него. И оттам започнахме отбора, предполагам, ще ме питаш малко по-късно. Да. Отбора ни е съставен предимно от приятели от махлата. Нашата махла, тя е заключена между улиците Пирин, Отец Паиси, Сливница и Цар Освободител. Едно такова каре около училище Васил Априлов. Т.е. за да влезе човек във вашия отбор, трябва да е задължително там. Да, трябваше да бъде, нали, да е играл, да има поне 50-100 гола на долната врата в училище Априлов. Или да бъде поне някакъв близък приятел на наши приятели. Не сме взимали, то се е много добър, айде, хоп, ще го вземе в нашия отбор. Както, нали, и цяло на приятелска основа е създаден, да, отбора, общо, така, за забавление по-скоро. Да. Но се вижда, че и успехите не закъсняват. Искам да ви попитам, преди да се върнем към мини-футбола, знаем, че сте бил, че имате престой в Дижон, във Франция. Да, така. Нещо повече за тамка. Това беше далечната 2000 година. След имах един престой в Черно море 3 години, реших да опитам в чужбина. Изкарах 4-5 години на що горе добро ниво. Тогава играехме в... Аз като стартирах, бяха в трета дивизия. После, съответно, имахме тогава проблеми с визата, защото ни бяха вратите отворени така към Европейския съюз, още за България. Нивото ми, съответно, падна. Спаднах до четвърта дивизия, до пета дивизия, после пак четвърта, но имайте предвид, че там играят отбори на Марсилия, втория отбор, на Аячо, втория отбор, на Лион, така, на Оксер, с Гиро още беше тогава. Баста, хубаво беше, добро нивото, хубави мачове, добри футболисти. Безспорно, Франция си е Франция. Да. Нали, може би база за сравнение с родното първенство няма, но пък искахме да разберем, нали, как е било като организация, като подготовки. Организационно са това, което, нали, споделих преди малко, че в нашия квартал ние играехме в училище. Да. Там в този град Дижон, който е, да кажем, 350-400 хиляди души, във всеки един такъв квартал има изграден футболен стадион. Футболен стадион, нали, тревно покритие. Втори стадион с тревно покритие за тренировка, отделно има сгория. И нашия отбор, да кажем, Любимец, който играе на това първенство, спокойно можеше да, нали, ако сме във Франция, спокойно, ако и там тия условия ги има, можеше да участваме в четвърта или пета дивизия тук в България. Във Франция бяха 10 или 11 дивизии, предполагам, че са още толкова. И оттам, може би, и нивото им на футбол на французите и футболистите, и като качество са по-добри от нас. Добре, господин. Всичко от базите. Искаме много да ви попитаме една интересна
ситуация на случка от вашия професионален футболен живот в Черно море, така Черно море, излезе наскоро наяве в медиите как Галин Милков, вратаря на Черно море, взе участие като полеви футболист. Да, малко там е куриозно. То не е куриозно. Ами ние бяхме Черно море тогава сателит на Левски Кюстендил или Велбаш Кюстендил. Мисля, че на Левски са казаха тогава Кюстендил. В силните времена Херовин беше треньор и редица куп футболисти. Отивахме матча да го играем като обречени. Просто нямаше... То не е обречени, ами... Да, не, трябваше да... Не трябваше да... Слабо стимулиране. Да, не трябваше да печелим, нито да завършим наравно. И от тая гледна точка Кюстендил на другия край на България. Почти никой от опитните футболисти не му са... Пътуваше. Рязко през седмицата се изпоконтузиха, разболяха и от групата, която пътувахме, бяхме 14 човека, с трима вратари. Аз съответно бях като записан като полеви играч. В един момент на три смени двама се контузиха още от тия, които бяхме и трябваше аз слядах да помогна. Защото успях, имах една ситуация, даже с Моням, можех да отбележа гол, да при 2 на 0 се връщахме 2 на 1. Скочи, крещя, вика, че сме се подиграли. Така, забавно беше, да. После се посмяхме и загубихме 3 на 0 като цяло. Но трябва да кажем, че безспорно този матч е дал отражение върху кариерата в бъдещето, тъй като виждаме, че сте един от най-добрите полеви играчи на Любимец, въпреки че стоите на вратата. Да, така е. Тогава установих, че наистина мога да играя като халф. И... С течение на времето в мини-футбола, после почнах да си играя полеви играч като халф, защото пък в Любимец имам и нашия уникален вратар Александър Бачваров Бъчи и нямаше как да се конкурирам с него, но вследствие една контузия получих на коляното и сега е малко трудно да се предвижвам и затова пак се завръщам лека по лека на вратата. Добре, да се върнем на Любимец 13. Предимно, кога е създаден първо отбора? Отборът е създаден като отбор около 2001-2002 година някъде. Не мога точно да кажа. Да. Аз бях тогава съответно в Франция още, но приятелите от махалата са започнали да играят. Организатор е Станимир Иванов, се казва, който е собственик на Вирига магазини. И покрай него лека по лека, нали, с Бъчи, както казахме, и всички останали момчета започват да играят. Аз след прибирането ми от Франция се присъединих към отбора и така във времето лека по лека, 20 годинки, скоро време ще го направим. В един момент Станимир с напредване на възрастта се оттегли вече от отбора. И аз и Боби Рангоче в момента се занимаваме така по-организационно с отбора. Трябва да отбележим, че един от най-стриктно организираните отбори е Любимец. Винаги за матчовете идват доста по-навреме. Правите си разбор преди матча. Има ли изградена стратегия в отбора като за всеки един матч по-отделно? Или? Не, няма. Ми стараем се да приличаме на големите отбори, както чисто организационно. Искаме се чувстваме комфортно, да сме добре облечени, да си имаме един и втори екип, анцузи. Или като този час и половина през седмицата, когато отидем да играем в първенството, да се чувстваме, че сме като големите футболисти, където ги дават по телевизора. В това число помага много в момента и Боби Рангочев с неговата клиника. Една част от финансирането е от него и другото е от нас вече, от самите футболисти. Добре, може би това е един съвет към всички клубове, че когато се изглеждат добре, екипирани и така нататък, наистина комфорта и изживяването мини футбол е по-различно настроен, защото... И като цяло да, съветвам всички, нали, които могат. Сега всеки може да отдели 100 лева, да кажем, за, нали, като си купиш една екипировка за 100 лева, навсякъде се продават екип, анцук, чорапи, всеки може за 100 лева да си позволи, даже и яки, и саки. За 2 години 100 лева, ако си ги разфърлят, ти ще дойдат някакви стотинки на ден, така че не, то трябва... жените ви няма да кажат нищо, инвестирайте. Трябва да отбележим друго важно нещо, че освен на добре организиране, освен че градивно критикувате, нали,
първенството, което аз ви благодаря изключително, защото без обратен контакт няма как да се случи. Ами нормално е да критикуваме градивно, защото не искаме да се чувстваме комфортно. Нали, моите критики са свързани в залата към този прословут туалет. Хайде, моля ви да го оправим, искам чрез вашата телевизия да оправим този туалет и когато отидем в понеделник в залата, спокойно да може да го посетим. Да го ползваме със здраве. Нали, това са дребни работи, но хубаво е там една хигиенистка или чистачка, която да почувства трибуните. Това е към ръководството на спортния комплекс, да, разбира се, не към организаторите. Благодарим отново за контакта, защото ние без... Вашето съдействие няма как да отстраним проблемите и вие знаете много добре. Както се казва, добре, че смени, за да ви има вас. Точно така и обратното. Да. Защото, примерно, всеки един отбор желая да се чувства добре, но му трябва добра среда и ето за това са организаторите. Точно така, да, те са. Добре, а какво ниво е първа лига, освен спортно-технически, нали, както разбрахме, че има леки забележки? Ами, какво отборите? Е нивото? Нивото си е тотален махленски футбол, нали, кой каквото иска да казва, но аз искам да поздравя коментатора на мачовете, няколко пъти гледах наскоро, които са качени в Илиан YouTube. Илиан Койчев. Кой? Да, Илиан, браво, чувствам се като играч от Шампионска лига, нали, след неговия коментар, перфектен коментар на матч, завладяваш, наистина остана впечатлението, че гледам някакъв уникален футбол. И после, като в следващия момент, когато изключа, нали, звука, се вижда този китайски стил Джан Джун, топката скача, подскача и специално за нашия отбор, може би, когато направим едно двойно подаване, може да отварим и ние шампанското. Добре, вие в началото на шампионата, на техническата конференция, споделихте така, че през първия сезон на любимец в мини футболна лига станахте безапелационен шампион. Тази година, като гледате конкуренцията, ще е същото. И реално след първите 7 мача вие наистина бяхте без конкуренция. Дали с добра дисциплина, дали с правилна тактика в мачовете, какво стана след това? Празници ли оказаха влияние върху любимец? Празниците до някъде оказаха много голямо влияние. Нали, аз като царя по себе си съм 5-6 кг отгоре, сега лека по лека почнам да се възвръщам. Като гледам и останалите, аз не мисля, че има какво стане в този шампионат. То може да не раздаваш и медалите вече. Както им заявих в началото, те несериозно така се отнесха към мен и казах, че станем шампиони. Можеше да станем безапелационни шампиони, да с голяма предина, но пък ще да се загуби интереса към първенството. За момента, нали, към днескашна дата изоставяме една точка от ЦСКА, но не е нещо... Прапан, да. Все пак имате най-малко още един матч помежду си. Още не, той няма да реши този матч първенството. Има много и отбора на балерини са много хубав отбор, Дубава. Макао напоследък са в някаква така хубава серия, гледам само побеждават. Безспорно един от най-старите ви съперници, Сот Диесци. Ами да, те тая година, не знам, изпитват някакви трудности, като цяло не са този силен отбор на Сот, който познаем. Както беше лятото, примерно, на Гранда, на футбол 7. На футбол 8. Футбол 8, да. Там ги видяхме на тяхното обичайно ниво. Така че за нас програмата е изпълнена. Ние дори да няма тук някак да не станем шампиони, но нашата цел беше да победим Сот. Ние ги победихме два пъти, така че целта ни е изпълнена. Остава сега да хет-трик да направим в третия мач да ги победим отново и всичко е точно. Добре, господин Милков. Тогава да прехвърлим темата към МФЛ Футбол 8. Първенството, което се проведе лятото на Гранда. Там участвахте за първи път с Любимец 13. Как ви се стори то? Чисто организационно беше добре. Специално за нашия отбор нещо не можахме да се настроим към формата, към играта. Сега ще видим лято, ще пробваме пак. Сякаш не беше нашия турнир. Колебливи мачове. В същото време... Редувахме победи, загуби. Не са... В същото време бяхте един от най-стабилните вратари. Допускахте сравнително малко отбор. Да, но то беше до един момент. Отделно нашия отбор, характера му така напоследък е повече банкетен. Лятото по-трудно така. Те мачовете бяха в неделя. Ние определено в неделя ходим на плаж и пием бира.
И после е малко по-трудно да, да играем футбол, но не, като цяло не се нагодихме към самия турнир. Надявам се това лято, ако го има турнира, да, и ако участваме, да се представим по-добре. Добре, как ще оцените изминалата година за Любимец 13? Взехте участие в редица турнири, първо втора лига спечелихте, после футбол 8, сега първа лига? Ами, общо взето, то се личи от, нали, от посещението на мачовете. Ние имаме една група във Фейсбук, пиша до вечера матч 19 часа. Не се обаждам персонално никой, ама айде, моля се, ама ще дойдеш ли, няма ли да дойдеш? И както виждате, идват ядрото там от футболисти, 10 човека сме си там, има още 2-3 покрай нас, да кажем, не точно ядрото, ами 12-13 човека си имаме целият отбор, без проблем на матч, даже тук от Макао се шугуваха, или от Волов, мисля, че не трябва в автобус. Николай Байчев сега се е заел с автобуса. След вчерашната му уникална печалба от тотото да закупи един автобус. Така вече ще се чувстваме още по-комфортно с екипировка и автобус. Нали, ако до година може да пътуваме в Шампионска лига, ако трябва, Лига Европа, зависи там къде са класирани. Лига България, Шампионска лига са национални. И отделно така иначе има проблем с паркоместата на Гетсби. Но спокойно автобуса минава, обирана и едно парко място за 14 човека, всички ще бъдат доволни. Добре, какво бихте пожелали на. Какво бихте предпочели организаторите да поправят в организацията на първа лига, за да можем, нали, да стане тя едно още по-приятно и привлекателно място за спортуване на всички футболисти? Не, чисто организационно всичко е добро, условията в залата. Не казвам, че са лоши, но ако се подобрят условията в залата, ще бъде перфектно. Най-важното нещо, задължително официална топка трябва да има на турнира, в който се участваме. Дали ще бъде футбол 6, футбол 8. Трябва да има топка официална, която струва 250-300 лева. Всички отбори да играят с нея. Не, почва матча, ама ще играем с нашата, ама нашата е оригинална. Това сме го направили. Ама моята струва еди какво си. Нека да има топки. Аз от известно време апелирам. Да почнем от малкото туалетната, топките и после ще надграждане. Чудесно, благодаря. Какво бихте пожелали на другите участници в първенството? Ами на другите участници пожелавам да продължават да се развиват. Забравих да спомена отбора на Лудогорец. Доброплодно ми направи много приятно впечатление. Напоследък виждам, че публикуват вече и новини в Фейсбук. Имат собствен сайт. Собствен сайт има, да. Направо съм им фен на тия момчета. Нали? Те са горе-долу така на нашето ниво. Ни блестят с някакви футболни качества, но винаги са едни и същи. Добре организирани, добре облечени, нали? Възпитани. Може би така да вървим в... Добре, значи това е един жокер към Николай Димитров. Когато стане нещо, да може да се обади на Галин Милков да го привлече в състава си. Евентуално. Ще в кръга на шегата, разбира се. Нали, примерно, давам ги тях за пример, защото и те са винаги едни и същи. Нали, имахме някакъв с ЦСКА матча. ЦСКА играят едни момчета и два нашия матч, идват съвсем други момчета. Не ги бяхме виждали. Нали, там е друг въпрос. Значи мини футбола по наредба позволява 25 състезателя. Нормално е, нали, при положение, че идват по 6-7 да се струват всеки път. Вие знаете, тогава пък матча го пропуснаха и Даниел Димов, и Петър. А, не, аз не ги опрехвам, просто казвам само, че са... Да, нали, като са целенасочени, надарени отбор в едно нещо, да си играе на това нещо. И на бас Телко и за него ще е много добре. Нали? Да си изгради един отбор ЦСКА, нека да са фенове на ЦСКА. Но да ним само ли ще дориш ли днеска, няма да дориш, а утре ще дориш ли, кога ще дориш да си... Факт е обаче, че организационно ЦСКА са добре представяш се тим, най-малкото. Да, да, те също имат собствен сайт, публикуват събития и работи. Една цялостна оценка да направим, като, нали, след толкова добри думи за всички мини-футболни отбори, нали, за повечето. Как ви се струва мини-футбола сега и как беше той през 2000-та година, когато започна? Ами да, ако трябва да се обобщи така, значително доста е напреднало. Нали, в това число, може би, от твоя страна вече се отразяват в сайтове, телевизия, излъчване на живо. Добре се развива. Харесва ли ви това? Определено ми харесва.
Не ми харесва, че вече годините напредват. И... Трябва да стане малко по-рано, за да може да, да достигне на върха. Добре, благодаря ви. Но пък за това има и втора и трета лига, така че ние спокойно може си, да си играем там до 50-60 години. Като в английския футбол. Ще така иначе си имаме автобус, трябва да го използваме. Това е поне едно 15-20 години, още може го да се амортизира този автобус. Чудесно. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Пожелаваме успех на вашия състав Любимец 13. Пожелаваме успех по пътя към титулата. Защо пък не да имаме нов шампион, което ще говори добре и за организацията на всички нива, да. За конкуренцията в първенството. И най-вече благодаря ви за добрите думи, тъй като след множество спекулации, нали, искането на поста ми от ваша страна, бяхме се притеснили силно от организацията. Да, благодаря ви и аз за поканата. Наш специален гост бе Галин Милков от Любимец 13. Вие останете с програмата на Билан Би Екшен ТВ, обзора на Първа лига. Първа лига от МФЛ Варна си има нов лидер. Това е отбора на МФК ЦСКА, който оглави класирането след 17-тия кръг на надпреварата, без дори да е имал матч. Причината е, че червените записаха служебна победа над отказалия си тим на Годзила, а Дубъл победи с 2-0 до сегашния първенец Любимец 13. Двубоя бе доста оспорван, а Ивайло Станчев и компания реализираха по един гол в последните минути на двете полувремена. Красен Костов откри резултата в 19-та минута, а Мартин Богданов удвои в 38-та. Така двукратните шампиони вече са първи с 38 точки, Любимец 13 с една по-малко е на втора позиция, а Дубъл е трети с 33. Лудогорец Доброплодно се изкачи на четвърто място в таблицата след инфарктен обрат от 0-2 до 3-2 срещу МФК Волф. Символичните домакини дръпнаха в резултата с 2 гола на Росен Иванов в 10-та и 17-та минута. Лудите върнаха един гол чрез Мартин Димитров в 19-та, а след почивката Стоян Стоянов в 25-та и Валери Дъскал в последните секунди донесаха ценните 3 точки на тима си. За изкачването на Лудогорец нагоре в класирането помогна и загубата на МФК Балерини с 0-1 от МФК Макао. Единственият гол в двубоя вкара Емил Илиев в 23-та минута. Така тези два тима заедно с Доброплодно с по 28 точки. Веднага след тях седми с 26 е Сот DSC, който би с 4-1 пекарни Чочо. Светлин Станчев и Момчил Димитров дадоха добър аванс на охранителите до 8-та минута, а Билюр Мустафов върна интригата с едно падение в 15-та. През втората част Никола Петров и Данаил Дичев направиха победата на тима си още по-убедителна, като оформиха крайното в ЕК Сот DSC МФК пекарни Чочо 4-1. Това бе всичко по-интересно от света на мини футбол през изминалата седмица. Аз съм Николай Хаджиев, вие бяхте с предаването за мини футбол МФЛ Старс. Останете с програмата на B1B Action TV.